приятели! Днес ще ви водим на пазар в Одрин, за да направим и ние едно видео на младежта. Какви са цените и каква е разликата между българските и турските цени. Та, хайде! На границата сме. Така. Само да не се ударим. Чакаме само час, предвид колко много коли има. Значи най-ми е хубаво, като си дойда в Турция. Любимата ми баничка. Оп. Тази закуска е за колко пари? 7 лева. 7 лева. Чок бюрек. Това е джамията Селимие, която в момента е в реконструкция. Мисля, че се води втората по големина в Турция. Сега отиваме към центъра и започва големия пазар, за който сме дошли. Не. Охо! Приятели, хайде на пазар. Тук храната по улиците е много вкусна. Този пазар е подходящ, ако искате да си закупите кърпи, чорапи, шалове и такива артикули или, например, някоя друга раничка, но за дрехи или нещо по-специално не особено. Време за освежаване. Лимонадка 2,80. Cheers! Това е главната търговска улица. Тук са козметичните магазини, от които си купувам козметиката, която съм ви показвала и напред в видеото ще покажа. Главната улица пресича няколко по-малки. Няма как да не се ориентирате и да ги изпуснете. И тук има много готини заведения и магазинчета. Този шокаритетен файтон да не ме хапне някой кон. Приятели, ето го любимият ми аутлет. Оп. Тук има малко по-скъпи магазини или такива тип, както са нашите молове, само че са отвън изкарани. Ето го и един от любимите ми козметични магазини, като Лили или нашия DM, но има много повече избор и намаления. Ето тук е едно готино ресторанче и хотел. Приятели, отиваме да хапнем. Обиколихме вече целия град и пазар. Местна чорбичка от леща, любимата ми. Най-добрият ресторант в Одрин за обяд и вечеря, ето го. Айдън. Как се каже това десертче? Разкош. Тумбичка салатахан. Оп. Вече се прибираме обратно към Булгаристан. Сия! На това пиенето на чай постоянно му казваме губене на време. Ако се чудите как да превозите жена ви, ето един много интересен начин. Даже ли? Не е слушала, май. Е така се зарежда тук, като си въвеждаш сумата, даваш ги на човека и сипват.
една част на българската граница и е страшна лудница. Опа, чакай така. Да. Айде. Всеки път, като вляза в България, вече не приличам на нищо. И почва пак да ме стяга главата. Ако сте гледали предишното видео от Турция, като вляза на границата и почвам да се задушавам. Ужас! Вече сме вкъщи. Искам да ви покажа някои от нещата, които си купих и които за мен са важни всеки път, като отидем в Турция и си купувам. Почваме с козметиката, която им е супер готина и предполагам, че внасят голяма част от козметиката от Китай. Всеки път и Корея. Всеки път, като ходя, си купувам по 10-15 маски. Не, че успявам да ги използвам до следващия път, когато отидем, но са на много изгодни цени. От два магазина си ги закупувам. Gratis и Watsons. Ще оставя имената им и линк към магазините. И сега ще ви ги покажа от по-близко. Ето ги маските по-близко. Мисля, че в едно от видеята за Турция пак съм показвала какъв вид маски съм си взимала. И това е името на единия магазин. Другия не е описан. Това са сапунчетата. Това е серията, която ползвам и самата марка. И това са хапчета. И ето това е новият гел, който си взех, околочен. Ще видим как ще ми подействат. И хапчета също си купувам от Турция всеки път, защото според мен хапчета там са доста по-достъпни от тези в България и състава им е по-изчистен, отколкото на тези тук. За мен тук в аптеките предлагаме изключително голям избор на хранителни добавки и цените им са доста завишени, без цената да оправдава самото качество. Другото, което си купих този път, са дрехи. По принцип не пазарувам дрехи от доста време, откакто имам бранд общо взето. Много рядко си купувам нещо, но имах нужда от дънки, нещо есенно. За разлика от Истанбул, в Одрин няма толкова голям избор на дрехи, но пак успях да намеря нещо. Затова препоръчвам, ако пътувате в Турция, Одрин е място, което може да закупите хранителни продукти, козметика, някакви неща, които са за домашна потреба, но за дрехи Истанбул си остава номер 1. И все пак, това е един клин, който е такъв еластичен. Ще го облека в някои от видеята, за да видите как седи. Много е плътна материята и е много готин цвят. Това е едно комплектче плетено. Комплектчето е за 20 лева буквално. Вижте, толкова се пада, като се обърнат турски лири, подходящо за есента. И едни дънки, които са намалени от... Секунда, че ми отнема време да обърна от турските лири в български. Може би от около 40 лева, 30 и нещо, бяха намалени на 14. Ето ги дънките, надолу се разкрояват. Не знам дали хубаво се вижда. И ето тези къси панталонки, с които съм в момента. Сега ще стана, за да ги видите. Ето късите панталонки с клинче са отдолу и са супер меки и удобни на Nike. Обобщението от това пътуване за мен е, че Одрин е много подходящ град да се посещава на 3-4 месеца, за да си закупувате храна. Под храна имам предвид всякакви млечни продукти, леща, боб, консумативи и така нататък за готвене, тъй като са доста по-пресни от тези, които се предлагат тук по магазините и рафтовете в България. Както и това, че са доста по-достъпни като цени, както и перилните препарати и всичко, което е за дома. И ако трябва да сравнявам Истанбул или Одрин, кое предпочитам, винаги ще предпочитам Истанбул, защото там има много по-голямо разнообразие.
Но пак казвам, че ако ви е близко Одрин или дори да не ви е от София, си заслужава да се пътува на 2-3 месеца, максимум примерно 4, да се заредите за няколко месеца напред. Ако сте гледали предишните ми видеа или ме следите, знаете, че ние зареждаме част от материалите ни за онлайн магазина от Турция, шивашките материали, но Одрин не е град, който е подходящ за зареждане на такъв вид стока. В Истанбул отново има много по-голям избор, тъй като те работят с Китай, това и преди съм го споменавала. Одрин има материали, ако, например, предете, има стотици видове прежди по пазарите и не само. Мисля, че и в някои определени магазини, но няма подходящи платове, които са хубаво качество за шиене, нито на дрехи, нито на аксесуари. Имате всякакви въпроси, свързани с Турция или с определени адреси и места, които искате да посетите, може да ги оставите в коментарите или да ми пишете в някои от социалните ми канали. Ще се радвам да отговоря и да бъда полезна на всеки един. И ще съм благодарна, ако се абонирате за канала ми и натиснете камбанката. Благодаря ви, че изгледахте това видео и се надявам да ви е харесало.